Здравейте, аз съм Маргарита Василева и съм психолог. Здравето минава първо през щастието. За да сме здрави, трябва да бъдем щастливи. За да сме щастливи, трябва да имаме цели, мечти, които да ни дават смисъл на нашия живот. Щастието, нашето щастие отговаря не само за нашето здраве, но и за отношението ни с другите и цялото ни семейство. Ако ние не сме щастливи, няма как да направим някого щастлив. Няма как детето ни да се научи какво е щастие. Ако ние нямаме амбиции, нямаме самочувствие, нямаме мечти, няма как да научим и децата си на това, което ние нямаме. Затова работете с себе си, с вашите емоции и чувства, преди всичко, и чак тогава вече това, което вие сте научили и сте постигнали в живота си, ще бъде научено и постигнато и от вашите деца.